Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Фая. Някой от вас знае ли какво става в Марс? А някой от вас знае ли какво е ставало в Марс? Днес в този видеоклип ще споделя за открития на Марс, които са шокирали милиони хора. Марс. Това е именно тази планета, за която чуваме, слушаме и четем най-много през последните години. Защо ли? Ще разберете съвсем скоро. Приятели, моята цел е да постигна 100 000 абонати в YouTube в близките месеци. Бих се радвал да ми помогнете с един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал. Така помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Човечеството мечтае за Марс от древни времена и сега всички се състезават кой да стъпи пръв на червената планета, но любителите на конспиративните теории са готови да ви кажат, че човечеството отдавна е на Марс. Тези луди, но много интересни теории ще останат такива, докато хората не стъпят на повърхността на червената планета. Но за сега, нека да разгледаме най-интересните теории, свързани с нашата космическа съседка. Хора на Марс. Служител на НАСА е видял хора на Марс през 1979 година. През 2014 година жена, която се е представила просто като Джаки, се е обадила на американско радиошоу Coast to Coast AM и е съобщила, че през 1979 година хората са посетили Марс. И по-интересното е, че тя е свидетел на това събитие. Джаки е споделила, че по това време тя е работила в НАСА. Основната й работа й е била да получава телеметрия от космическите кораби. Докато тя е изпълнявала задълженията си през канала за излъчване на живо на НАСА, тя е видяла двама души ходещи по Марс. Жената уверява, че и двамата са били облечени с космически скафандри, но не е толкова надути, колкото човек би очаквал да види от обикновен астронавт. От думите на Джаки, хората са вървели в посока на марсохода Викинг. Джеки е започнала да се кълне, че още 6 служители на НАСА са станали свидетели на това събитие. Когато тези хора са се опитвали бързо да информират всички останали за видяното, един от тях се е опитал да излезе от стаята и в този момент е разбрал, че входната врата е заключена и те веднага са покрили прозорците, за да може никой да не види това, което са видели те. Разбира се, досега никой от тези шестима предполагаеми служители не се е свързал с Джаки, за да потвърдят думите й. Гилбърт Левин е признал, че на Марс има скрит живот. Американският инженер Гилбърт Левин е известен с книгата си, в която той е изложил своите предположения, че през 1976 година е имало живот на Марс. Книгата разказва за експеримент, който се нарича Label Release. Той е извършен с помощта на първият марсоход Викинг. Левин е заявил, че използвайки методите, които са били приети и одобрени от НАСА, експериментът е показал наличието на ограничен живот в марсианският грунт. Обаче двата други експеримента, проведени по същото време, не съвпадат с резултатите от първият. И следователно експериментът не е взет на сериозно и в последствие е забравен. Да се съгласят напълно с Левин, Крис Маккей, сътрудник от изследователският център Еймс към НАСА, е заявил, че е възможно резултатите от другите два теста, които НАСА е провела, да са погрешни. Той е съобщил, че контролното проучване е проведено в чилийската пустиня Атакама и е използвано точно същото оборудване, което е било използвано на ровъра, но не е показало наличието на никакви органични молекули, въпреки факта, че е известно, че почвата на Атакама наистина съдържа органичен живот. Теорията на панспермия. Всички ние сме дошли от Марс. През 2013 година двама различно мислещи и много видни учени неочаквано са одобрили противоречивата теория за панспермията, според която живот на Земята не се е появил, а е дошъл от друго място, в случая от Марс, под формата на молекулярни форми на астероид. Когато нашата планета е била заселена с тези молекули, двамата учени, единът от тях, който е Стив Бендър, занимаващ се с природата на живота, а другият Кристофър Адкок, ръководител на това изследване. Те са се съгласили, че всичко това е много,
много вероятно. Като цяло, теорията за панспермията възниква през 5 век преди нашата ера, когато древногръцкият философ Анаксагор е направил препратка към нея, макар и не в такива подробности, както се представя сега. Тя е оцеляла много векове и достига до наши дни, когато между 84 и 96 година на Земята са паднали астероиди, в които са били открити органични молекули. Теорията за панспермията отново е придобила популярност. Повечето съвременни учени са съгласни с фактът, че Марс е била напълно различна планета, имала атмосфера и океани с гъста вода. И може би като се има предвид всичко това, тази планета може да поддържа живот. Странна находка на Марс. През септември 2015 година изследователи на НЛО, анализиращи снимки на марсианската повърхност, са открили нещо странно, което е изглеждало като звездна порта, наполовина заровена под земята. Преди да направят каквито и да било заключения, на първо място те са забелязали, че има много равномерни линии и е с много странна форма. Наподобявало е част от отдавна разрушен покрив на някаква структура. В центъра на обекта е имало странна кръгла конструкция, което е приличало на порта, въпреки че тези луди теории са напълно съвместими с предположенията, че тези земи са били населявани от древните цивилизации. Това наблюдение няма научна почва, обаче това, което шокира, са доказателствата. Дори ако се предположи, че този обект е от изкуствен произход, който само по себе си би било невероятно откритие, но няма никакви предпоставки да се смята, че тази структура е някакъв вид портал към други светове. Заради интереса, все пак се струва да отбележа, че в древните писания, открити на Земята ни, често се говори за подобни тунели, които свързват нашата планета с Марс, което в крайна сметка прави подобни находки още по-интересни и мистериозни. Въпреки това, НАСА изглежда няма никакъв коментар по този въпрос, но някои теоретици и любители на конспирацията предполагат, че НАСА просто много се страхува от тези древни технологии и затова се опитва да стигне до Марс възможно най-бързо, преди някой друг да го направи. Марсианска ядрена война. През 2014 година професорът по физика на плазмените частици Джон Бранденбург е заявил, че Марс в рамките на своята територия е преживял поне 2 големи ядрени експлозии. Като доказателство за неговата теория, Бранденбург се е позовал на наличието на голяма концентрация на ксенон 129 в атмосферата, както и повишената концентрация на уран и торий в почвата на планетата. Освен това, за разлика от други учени, Бранденбург не е вярвал, че тези експлозии биха могли да се случат по някакъв естествен начин. Всичко започва с факта, че през 2011 година Бранденбург е казал, че в регионите Кедония и Утопия на Марс са намерени доказателства, които все повече ни навеждат на мисълта за напреднала древна цивилизация, населявала тези територии. Освен това, тук вероятно се е случила ядрена катастрофа. И въпреки, че Бранденбург първоначално е предположил, че тази ядрена катастрофа е най-вероятно естествена, но винаги са го преследвали странни чувства, така че той е продължил със своите изследвания до 2014 година. Бранденбург винаги е бил уверен, че тези две места съдържат признаци на ядрена катастрофа и още по-силно е вярвал в древна цивилизация, съществувала тук. Бранденбург също е заявил, че най-вероятно експлозиите не са от естествен произход, а по-скоро умишлени, и според него са открити доказателства, че за експлозиите са използвани много мощни атомни бомби. Лице на Марс. Може би една от най-големите мистерии на червената планета са скалите под формата на лице, които са удивили милиони хора по света. Снимките са направени по време на мисията на марсохода Викинг. Когато са го видели за първи път, повечето хора са се съгласили, че на снимката на повърхността виждат обект, който прилича на лице. При по-нататъчно проучване в района на Кедония се установява, че това не е нищо повече от скала, която с помощта на окръжаващата светлина изобразява лице. По-късно между 1998 и 2001 година в интернет са се появили многобройни снимки на това място. Но теоретиците и любителите на конспирациите казват, че новите снимки са специално направени от различни ъгли, за да не изглежда, че това е лице. Но защо тогава този обект има толкова ясни линии?
Обекти на Марс. Много странни обекти са били наблюдавани на Марс през годините от космическите мисии на Викинг. Хората са имали възможност да видят хиляди изображения на марсианската повърхност и въпреки, че на повечето снимки Марс изглежда като безжизнена пустиня. На някои снимки все още можете да видите много странни и понякога дори мистериозни обекти. През 2015 година, например, се е появила снимка, която изобразява обекти, наподобяващи стълбове или дори колони с петроглифи. През лятото на същата година във всички социални медии се е появила снимка, на която ясно се вижда женска фигура на планински хълм. Години по-рано в интернет пространството се е появило изображение, за което се твърди, че също изобразява жена, разхождаща се по повърхността на червената планета. През 2015 година се е появила още една снимка, която изобразява марсиански рак на повърхността на Марс. Според официалната версия, всички тези находки са обичайна игра на околната среда, но изследователите и любителите на конспирациите смятат, че камерата не може да бъде измамена и всъщност в архивите на НАСА има много по-интересни снимки и данни, за които не се съобщават на света. Аз бях Хайхан Фая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и задължително абониране с камбанка. Вие знаете каква е моята цел и какво ви споделих в началото на видеоклипа. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове от мен в YouTube, приятели. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички качени до сега видеоклипове в YouTube от мен, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Желая ви приятно гледане, приятели, и до скоро!